Здравейте, потребителите от тук, аз съм DBSNero и днес ще поразгледаме ларповете на Dinocraft. И нека да започнем. Първия ларп е ларп евент. Тук се провеждат евентите всеки ден от 8 часа. Вчера бях на един евент и имаше 3 книги с ранки, там 4 бяха и 3 снейка и да започваме на другия, на ларпент. Тук това е ларпент, тук можете да се биете. Както гледам, няма ендерман, там горе има само един. Това е сигурно някаква дупка. Да я поразгледаме. И да, това е дупка. Оп, и паднахме, без да си искам. Семета. Ларп фиш. И това е ларп фиш. Тук можете да си ловите риба, колкото си искате. Първо трябва да имате само водица и това. Тук там спалня ли нещо такова. И да минем да изкачаме да поразгледам още. Това е стаичка някаква явно. Якия сървъра не е лош. И например на следващия ларп. Ларп Jump Event. Чакай да се бъркам. И това е ларп Jump Event. Не съм чак толкова добър на джамповете, но да покажем. Ако ме има още един път. И така, това е джампа, накрая има награда, не съм го минавал, но някъде на втория епизод сигурно ще направя PvP за там за джамповете минавам и така да видя на ларп спринт. И това е ларп спринт, да скача там само при евентите може и за там за много различни неща. Ще пробваме за да скачаме. И можем на следващия ларп Lab Survival. И това е Lab Survival. Можете да ходите и да поразгледате, да си направите холм, независимо къде ще и да минем на другия. И това е ларп трейд, тук можете да си прехвърляте айтеми. Например, някой там и правят айтемите, някой ви дава айтеми и така. Примерно, следващия ларп. Ларп ютубър. Тук как да си кандидатура за YouTube и как да си направи, как да станете YouTube. Примерно, имате книга и подписвате на каквото искате да правите. И го подписвате и правите така. Подписвате и го поставяте тук и така. И това беше от мен. Ако ви хареса клипа, харесайте. Ако ви не ви хареса, дайте палец надолу. Ако искате още клипове, моля абонирайте и